Скъпа госпожо Андреева, Ще изпратим старата и много успешна година. Но ще посрещнем нова, която се надяваме да бъде още по-успешна, забавна и ползотворна. Искаме да ви изпратим дълбока, истинска и заслужена благодарност. Защото зад всеки наш изправен гръб, зад всяка точна стъпка И за всеки аплодисмент стоите вие. Стоите с поглед, който вижда повече. С ръка, която води сигурно. И със сърце, което не допуска компромис с истината на танца. Пожелаваме ви година, в която трудът ви да се връща многократно. Не само в успехи и концерти, а в уверени танцори. Продължавайте да ни учите и да издавате всичко това, което можете. Защото за нас, разбира се за вас, е удоволствие, когато правим нещо ново. Учение на това, че традицията не е музей, а е жива сила, дишаща вечна и бурна. Нека всяка нова хореография се ражда с замах и смисъл. Нека музиката ви намира подготвени, а движенията точни, силни и честни. Да имате здраве за дългите репетиции и търпение за пътя и огъня, който никога не угасва. Защото без него няма танц, няма сцена, няма магия. Пожелаваме ви признание и уважение, онова дълбокото, което не се вика, а се носи. Да бъдете за нас пример, не само като професионалист, а като човек, който знае откъде идва и на къде води другите. Новата година да ви донесе много нови цели и моменти, с които да се гордеете с това, което създавате. А ние ще сме там в редицата с ритъм в краката и доверие във вас. Нека животът ви бъде онзи танц, който не се повтаря, но винаги си струва. Не забравяйте това, че за нас вие сте втора майка и втори дом. Пожелаваме ви весели празници!